Какво става, хора? В днешното видео ще играем на Roblox Grow a Garden с този голям Sigma Boy. Какво стана? Ще остана вечер. Това така стават мутации. О, Симчо има 15 бамбуки, ела си ми купи. Брат, какво е това цвете? Значи, вижте моята градина. Вижте на Дани Бой каква му е градината. Да, има. Това е едното цвете, което е лайняно, струва 7 милиарда. Ще ми дадеш ли някаква круша там, дед викаш? Да, за 80. Какво трябва да си купя? Бамбук? Да, бамбук. Мисля, че знаеш как е това. Бамбу сид. Окей, 4000 струва, така че. Да, 15. Колко мога? Готово, взех си. Ще ми дадеш ли? Само да го намеря. Това малкото нещо някак се струва 82. И сега да го продам така ли? Отиди на сел, да. Сел, да, обрък се. Сел, my inventory. Изкарай си го. Изкарай кръшата. Не е ли по-добре да си продам инвенторито? Добре, те става. I want to sell my inventory. Да. Окей, вече съм милиардер, братле. Почти. Не си почти да. Да, всъщност не съм. 95 милиона имам. Сега изкарай си бамбук, отиди, в смисъл, ти си го изкара. Цъкай на плъка навсякъде и си ги... Къде да ги цъкам? Ето, Чуждам се докато обработвам. И видях колко добър съм на Grow a Garden. Просто играя играта за първи път. И да. Чао! Връщам ми обратно към видеото. Да, може да си ги вземаш. Изчакай, не го вземай. Да си не... Всичките ги служиш. Окей. Може да ти станат помочерали. Както виж, защо е тук. Например, този домат. И този домат ти е станал Аурора заради сегашната вечер. Да си го взимам ли този домат? Кое? Арора. Да, вземи всичко, направо без бомбук. Всичко вземи без бомбук. Ти, брат, ме развиваш доста като цел, защото тия почти всички неща ги имам от него. Пък ти ми казваш какво да вземам. Отивам сега да ги продам. Това друго мога да правя. Майко, брат, твоята ферма наистина е гигантска смисъл. Аз мога да ти направя. По принцип, сега ако има нещо хубаво при сидовете, ако искаш, мога да го направя на следващия ден, да е огромно. Как? Башката му тези неща, тези цветя, башка тях не може, защото те по принцип са си големи. Как Искам как в толкова малка градинка си посадил толкова много неща. Ти май можеш да си купиш още една градина по принцип. Аз в момента може да се купи още една, обаче там не ти се запазват тези. По принцип може доста неща да се слагат точно едни до други. Даже почти едно в друго може да се слага. И да. Ела тук отзад, от задната страна на гражданка. То там са още пак са огромни. Чакай. Малко... Що имаш такива порти, бе, брат? Кой да не влиза? Да, това също... Те също са огромни. Майко, ти как си събираш нещата изобщо? Аз по принцип сега не ги събирам, чакам, нали ти казах за още мутации. Ти си превъртял играта, брат, в смисъл. Няма как да си превърти, но... Разбира какво имам предвид. Няма. Къде си? Какво е това, бе, брат? Цвете. Колко струва? Лале.
Нямам никаква идея, има две мутации, не мисля, че е много. В момента си върху банан. Дърво за банан. Палма. Майко мила. Имам големи дини. Сега сигурно са 2 метра тези дини. Музичката е много чил. Да. И почина. 380 хиляди, брат, за някакво Това лале. е много малко. Как ще е малко? Брат, малко е. Искаш ли На нещо колко за си? 3 Аз? милиона? На твоето място не бих си нагъчкал нещата на едно място, а бих си купил още една градина. Колко струва една градина? Ами няма как да си купиш още една градина и да имаш тук. По принцип може да си вземеш една градина за 25 милиарда или 400 Robux. Обаче това е буквално отделна градина, където имаш само сейдовете, които са си изкупувал. И от тук, смисъл, запазват се. Но тук Ти нещата, колко- обаче в другата градина нямаш нищо от тук. Аха. Колко пари имаш? Ами аз имам 15 милиарда, така. Добре, какво сега мога да си купя? Какво да правя с тези 96 милиона 425 хиляди и 3? Ами, по принцип, на това, което като стават големи нещата, се нарича спринклър метод. Спринклърите, те по принцип карат нещата ти да плодовете и зеленчуците да порастват повече, по-бързо. На някакъв сиц пише 2 секунди. На какво? На някакъв сиц пише 1, 2, 3, 4... В смисъл, от 10 броеше надолу и са деспална. Дало ти е сид. Значи, може да вземеш бамбук и има малък шанс да ти даде сид от бамбук. Окей, сега стана вечер, сега може да ми мутира нещо. Да, може. И ще гледам гражданата и се надявай за бамбука, защото е най-скъпото нещо. Другите неща не че... И тази голяма половинка също. Или голямото грозде. Защо само при твоите неща става нещо, брат? Имаш цветно грозде. Шарено? Шарено, да, в смисъл... Тоест боровинката. А тия животни какво правят по принцип за какво са? Ами, например, този бухъл има шанс да ти направи, да ти мутира едно от смисъл плодовете или зеленчуците, да ти ги мутира да станат сготвени. Найс. Моня, баща ми да гледаме Кларенс. What the fuck? Ей, снимаме! Не можеш така да правиш! Не ме интересува, трябва да гледаме Кларенс! Ама аз искам друго. Айде добре, не искаш Спанч Боб, но трябва да бъде Кларенс! Защо? Ай, отделно ми обеща, че ще играем на този мап с Спанч Боб, където те пита дали якаш. Хайде да, стига! Добре, да може и сега. Играя Грова Гарден в момента. После ще играем, не? Да, По-късно. с Дани Бой. Здравей, креща мандарчо. Да виждаме на половин час. Добре, брат ми ме пита дали иска да играем на някакъв мап с Спонж Боб, който ме пита. Спонж Боб ме пита дали якам. Какво стана? Какво стана? Какво стана? Ще направя спринклър метод на грозде. Отиди на сид Да, си чоп. и отиди надолу, склони до грейпси и лавто. Sugar. Не чак толкова долу, до средата някъде. Има едно грейпси. То е луав. Грозде. Да, грозде, грейпси. Коно си, томейто си, оранж. Надолу. В смисъл, то е при добрите. Няма ли... Имам 4 минути. Да, Не мога ли да го потърся? няма как да го потърсиш. Брат, няма го, не мога да го взема. Аха, ето го. Купих си го и сега. Да, и сега отиди на Гарден. Да си го посадя. Да, посади се го. И аз
Ако искаш, не го слагай сега. Окей, как е? Как? Не. Проблем ли? След малко, нали, ако искаш да играем на някакъв просто... Как се да понятно. В принцип няма значение дали ще се го сложиш, просто ще е по-удобно. Мога ли да взема някакви животни? Да си вземеш животни? Да. Отиди, в смисъл, следва. Къде си? Само така да. Отиваш тук до зелената. Gear. Да, гир. Цъкаш да говориш и цъкаш първото шоу ми да гирша. Може да си купиш вода да си поливаш цветята. Питах да си купя някакви животни. Поливаш на цвет. Майко, аз съм муза. Аз забравих, че каза за животни. Елай тук до другия. Рафаел. Цъкни с някой екшоп. Шо ми да е екшоп. И си взимаш яйца. Добре, и common egg. Всички ли да си купя? Да. Те не са много скъпи. Да. Те доста от тях не се продават като цяло. Ами добре. Да, защото И сега какво да ги пратя си? са хубави. Отиди, цъкни на гардена си. Чакай, отивам към Да градина. се телепортираш просто. Как да се те? Цъкни на гарден. Аха. И изкарай си ги яйцата и цъкни където си държа. И сега чакаш време да се... Не мога ли да го скипна? Пише skip. Скип за Roblox. О. Освен ако не искаш да изкачиш Roblox за... О, някакви тия ягоди са станали някакви митик. Да си взимам ли бамбука и тия неща? Ами, да. Има ли разлика, ако не ги взема или? Ако не ги вземеш, можеш да ги изчакаш за мутации и да не станат по-скъпи. Еми ще ги изчакам тогава. Ами то не знам кога ще е следващото. В момента могат да ти станат почерани, понеже сега има едно... Като евент. Там повече. Ти си взе само едно яйце. Защо си взех най-големите неща? Взех си 2 яйца. 2 яйца, ама можеш 4. 3 от тези белите и... За какво са ми едни и същи? Има... Може от трите яйца да се хванат 3 различни животни, защото има 3 животни. Има куче, още някакво друго куче и заед. Найс. Моркова ми стана найс. Вече моркова ми струва 102. Има царевица, ако искаш я вземем. Откъде да я взема? От сидовете. Аз мисля, че ще ми я дадеш. Окей. Сидове някъде са дадат. Corn seeds, той е от първите. Окей. Купи си ги трите, ако искаш. Да, то тук, кои трите смисъл? Corn seeds. Карат смисъл, т.е. моркови, строубери и... Corn, ти казах. Да, ама нали кажа си купя всичките смисъл. Купи си ги трите, ако искаш. Купи си ги трите. То ми даде само 2 май. Какво е това? Това е томейто. Ще ги посъдя. Томато. Следващото е морковчета. Бяха тук преди, тук сега са животните, така че ще ги сложа. Не знам да левкаме ли. Левкаме ли бършо? Ако пускаш левни, аз имам още 2 минути за едно нещо.
Да, ще изчакам. Симчо, утре като влезеш в Грова Гарден, ще имаш огромни гроздета. Всъщност, гроздетата билка не са огромни, ама за жалост. Мога да ти взема нещата и да те пракна за 37 Robux. Да, знам. Да го направя, да? Както искаш, ако имаш обак. Да ти взема най-хубавите, което е най-хубавото. Нещо. Което не искаш да го махаш в момента, искаш да изчакаш малко. Ето не искам да го махам. В момента, да. Ела къде си? Тук съм. Окей. Принцип. Не може да ти влия в гради. Имаш пейчици дори. Да. По принцип е това. Чакай. Това имам мутация. Кое? Кое е това? Ела. Лечето. Ето това. Защото няма никакви мутации. Това? Това е жълто. Не жълтото, розово. Да го взема ли си? Окей, вземам го. Взе го, Дани. Сигурен ли съм? Да. Ама, знаеш как знам, че не си го взел? Как? Той изписва, когато вземеш нещо. То случва ли се някой да ти вземат нещата? Да, от публик сървър. Наистина? Да. Ти затова ли играеш такива? Да. Понеже имам доста неща, които струват доста пари. И някакви с 10 000 Robux идват тук. Какво? И някакви с 10 000 Robux идват тук в Тосман. Да, то вече няма смисъл да се играе. Те ще вземат цялата градина. Именно, то само за 37 Robux. За едно нещо, нали? Да, именно. Да. Ти 6 милиона и... Брат, защо има някакви странни неща, смисъл. Някакви странни квадратчета около самите растения. Като зона се едно изглежда, разбираш? Защото са замразени. Ти ли си ги замразявал? Не, така е мутация. Има още 15 бамбук. Да си взема ли? Да. То бамбука беше по-долу, нали? Някъде... Бих казал. Трябва да правят търсачка. Да, между другото. Ама то няма... Не сме като те... Пак е смисъл, трудно е. Не е трудно, защото няма много сила. Бая са силите. Не са. С един скоро стигам долу. Ама не всички играят от компютър, брата. То покрит си от iPad и телефон, то... Какво е това? Дани? Купих си нещо, което не знам какво да го правя. Ела на до градиента ми. Какво е това? Това е спринклър. Какво да го правя? Това е добро. Чакай, аз ще слушам нещата. Чакай, май яйцата са че готови. Не. Яйцата и двете... Едното ще е готово след една минута, другото след една минута. Да. Майко, имаш голям бамбук. Това ще стане доста голям бамбук. Да че го полея ли с вода да стане по-бързо или? Аз ще полея. Защото не знам дали имаш много. Трябва бамбука, не просто. Ето е готово. Сега какво да правя това нещо? Колко е голямо, бе, брат? Да, това е много голям. Не си го взимай по-добре, защото може да... Чай, сега ще кажа по-добре. 100 000 може... Сега ще кажа. Една така мутация, виж, единият ти бамбук с една мутация се вдига цената с 40. Окей. Аз сега... какво да го правя това нещо, да съм го взел? Това да съм взел. Това... Няма да
Добре, ела си обери всичките ягоди тук от тази страна. Имам някоя голяма, имах голяма. Ето имам голяма ягода. Запази си ягодата за богат. Окей. Ела, всъщност ела. Къде да бе? Изкарай го това. Опа. Ела и го сложи на царевицата. И конформ се нанесна, така ли? Сега да нанесна. Тук я сложи просто. Царевицата. Конформ и сега? Да, сега порачва по-бързо. Това е праскачка. Да, праскачка. И с праскачките, с тези праскачки има... Това е basic, това е най-лошата праскачка и аз имам всичките. И най-добрите са големи също. Сега ако лепнеш, царевиците могат да станат големи. Да лепкам това. По-добре не бе. Защото ако ще лепкаме сега... Да, дай сега да лепкаме. Обаче не дай лепка. Не дай лепка сега. Отварям си яйцето и кой ще ми се падне? Падне ми се куче! Нали сега ще лепкаме? Да, какво да го правя той куче сега? Къде да го сложа? Утре ще ти кажа. Не може ли сега да го спалма някъде? Смисъл не отнема време, обаче че да се махнеш нещо. Какво смисъл? Трябва да лепкаме бързо, брат. Окей, да, лепкам. Лепкай, бързо. Лепна, да. Добре. И сега? Build a boat. Build a boat. Да. Да? Да. Окей. Да, Джуни. Добре ти ме, Джуни. Окей, влязох, аз съм в синия отбор, дай ми покана да те приема. Съм готова. Аз съм заграл късетата си. Ела. Аз имам някакви построени сейвнати, може ли да спална някой от тях? Аз абсолютно нищо нямам, това не е акаунт, където нищо нямам. Добре. Защото не съм играла тази фаза. Уоу, дай да спалнем това, да видим какво е. Изглежда много яко. Това е само за един човек, така че... Аз имам седалка. Да, чай, дай да видим другите, какви други имам. Или... Това си го спомням, това двамата го правихме. Знам дали си спомняш, той не се е запазил цялото. Или пък, може би ти си сторял някоя част от него, аз другата част. Ще сложи там отгоре, бе, брат. Виж, че от тук отдолу съм... Аз съм сложил тук отдолу. Аз не видях. Добре, сега дай да направим някакъв пот. Аз ще го направя, защото имам доста. Имам 7 блока. Не, аз имам доста, аз ще го направя. Аз отгоре сложих. Аз сложих такова флеш. Добре, хора, завършихме лодката и... Да, как цяло. Добре, Дани, сядай на единия трон. Аз съм седнал. О. Брате, чакам те няколко години. Няколко години? Да, аз вече имам брада, деца. Имам... Яки брейдове. Всичко, да. И тръгваме. Юху! Добре, не съм, но... Ще не се движим. Окей. Аз забравих да го сейвна. Ние ще върнахме където почвахме. И защо не се движим? Какво стана? Не знам. Дава ли ти да се движи? Нали имаме волани пред нас? Да. Аз почнах да карам, обаче... Може да го въртиш? Нищо мога. Натискам бутоните за въртене. Нищо, ние така пак ще оцелем. Да, точно. Забравих да си сейвна лодката, ама... Опа. Той работи изобщо, той песа не работи.
Какво объркахме, бе, човек? Не знам. Ма той играта се обърка, то не дай да тръгне. Брат, отиди малко да гледаш вътре в лодката. Окей. Но ма кефи как се усмихва, Ще се кажеш пък ще нещо. обърнати. Да. Обаче трябваше да я сейвна, защото тази лодка е доста здрава по принцип. Да. Брате, сигурен съм, че ако можехме да караме, щяхме да бием. В смисъл, Да, точно. буквално лодката беше много добра. Да. О, да. Воден još. О, шит. О, shit, убил. О, shit, тук ще загубим доста... О, shit, тук ще загубим доста неща. Блокчета, да. О, shit. О, shit, о! А, наобратно сме. Да. Ние даже не сме се хванали. Аз нямам волан, между другото. Стола лети, а да ти нямам волан. То може би затова не ми дава да карам. Нямах ли волан преди малко? Имаше. Аз пък нямам двигател. Вече нямаме никакви двигатели. Обаче как воланът се е щупил? Не знам. Влад, ние сме на половината. Това добре е или зле? Мисля, че е добре. В смисъл, без да се движим, без да управляваме лодката. Да, просто седим и плаваме. Да, Какво стана? Тя лодка наистина стана много здрава. what the fuck? Тя е по-здрава. И я направих от доста здрави материали като цяло. Да. О, Дани, падам. Умирам, Дани, умирам. О, shit. Трябваше да се качим някакси на покрива на лодката. Те правиш. О, О, 56 злато. еми добре. Хора, абонирайте се за още такива сигнал видеа. Чао!